Евтиното винаги излиза скъпо. Изготвили група 8. Ан-Мари Стефанова, Деница Коцарова, Цветелина Крумова, Антоний Зайков, Ясмин Хамут, Лилия Попова и Румен Кочев. Нашият екип избра поговорката "Евтиното винаги излиза скъпо", защото тази тема е доста актуална в наши дни. Тя е валидна за почти всички аспекти от ежедневието ни. Нейното просто изразяване крие значителна мъдрост, касаеща взимането на решения, особено когато става въпрос за стойност и качество. Поговорката "Евтиното винаги излиза по-скъпо" се обяснява чрез микроикономическата концепция за ценовата еластичност, т.е. колко се променя търсенето при промяна в цената. Ако стоката е еластична, купувачите реагират на промяната в цената, както когато изберат евтин продукт, но ако той е с ниско качество, те могат да останат неудовлетворени и след това да имат допълнителни разходи в инвестирането на по-качествен продукт. Но от друга страна, ако продуктът е нееластичен, хората могат да продължат да го купуват, дори ако цената се увеличи, особено ако го считат за незаменим или уникален. Така, чрез фокусирането само върху цената, потребителите могат да се изложат на по-големи разходи в бъдеще. И за да онагледим казаното от преди малко, ще дадем пример. Ако потребител купи евтин смартфон, без да обръща внимание на марката или характеристиките му, той може да се сблъска с проблеми, като бавен софтуер или слаба камера. В този случай ценовата еластичност показва, че търсенето на евтиния смартфон е било чувствително към ниската цена. С течение на времето, ако потребителят реши, че качеството е по-важно от цената, той може да се наложи да закупи по-скъп смартфон, за да избегне негативните последици от първоначалния си избор. Ето и някои от мненията на интервюираните от нас хора. Виолета Ангелова. "Евтиното винаги излиза скъпо" е фраза, в която всеки един от нас живее или е преживявал в живота си. Фразата е основополагаща, както за стоки, така и за услуги. Като управител на детски бранд смело мога да гарантирам, че една от причините за качеството на детските дрехи е материята, от която са изработени. Макар че детския гардероб се подменя доста често заради бързия растеж на детето, ако купувате некачествени дрехи, то ще се налага да инвестирате почти двойно повече, защото биха били негодни за носене още преди да са омалели. В заключение, по-добрата алтернатива е да се заложи на качеството пред многобройното евтино количество. Беркай Мехмедали. Поговорката "Евтиното винаги излиза скъпо" ни напомня, че когато се избира по-бюджетен вариант или се правят компромиси с покупките или решенията, това често доведе до по-големи разходи или проблеми в бъдеще. Изразът предупреждава, че инвестирането в качество и устойчивост може да е по-разумно, въпреки че изглежда по-скъпо в началото. Може да отнесем значението не само към въпроса с количеството на материалните средства, но и усилия и старания. Когато отделим по-малко време и усилие за извършването на работа или постигане на цел, рискуваме некачествен резултат, който след това да ни коства значително повече усилия. С други думи, поговорката подчертава, че въпреки че нещо изглежда евтино и изгодно за момента, то не винаги е устойчиво и надежно в дългосрочен план и ще сме изхарчили повече ресурси от първоначално планираните. Виктория Йорданова. По мое мнение, поговорката "Евтиното винаги излиза скъпо" се проявява в изключително много сфери на стоки, човешки труд и услуги. От гледна точка на стоките, ако предлаганата стока е изпълнена с евтини материали, тя се продава на по-ниска цена, но това е за сметка на качеството. Следователно, излиза по-скъпо. Инвестирането в качество често предпазват постоянни разходи за замяна на стоки или услуги. В началото може да изглежда, че евтината опция е изгодна, но с течение на времето разходите за поддръжка и замяна могат да направят тази опция по-скъпа. Всяко нещо, в което се инвестират пари и идва с предпоставка за дългосрочност, иска време и търпение. За да не излезе евтиното скъпо, по-добре е да се изчака. Когато се съберат достатъчно финанси, с които да се закупи дадената стока или услуга, качеството й ще издържи във времето. Христо Фудулов. Думите "Евтиното винаги излиза скъпо" е една максима, която много често се използва в пределите на държавата ни. Олицетворява факта, че когато един човек мисли дадена стока да прекалено скъпа, не би инвестирал в нея. Но реалността е такава, че именно закупуването на по-евтин вариант има далеч по-деструктивни последици в бъдеще, които за жалост малко хора могат да осъзнаят. Адекватен начин за справянето с ситуацията е да се отложи закупуването на евтината, но некачествена стока и да се съберат нужните средства за инвестиция в качество. Най-общо казано в тази ситуация, средствата не оправдават целта. Михаела Маринова. Евтиното излиза по-скъпо, защото в него няма толкова качество. Може да си купите 10 евтини неща, но с течение на времето ще видите как те няма да отговарят на стойността на един скъп продукт. В живота ще срещнете много евтини хора, които ще загубят вашето време и внимание, а това ще ви излезе по-скъпо и да ви коства много. Юлиан Крис Попов. В днешно време почти всеки човек има шанса да провери вярността на тази поговорка. И смея да твърдя, че в почти всички случаи то бива потвърдено.
Аз лично смятам, че тя е изключително вярна, както в икономически, така и в доста други аспекти. Тъй като трябва да разгледаме поговорката от икономическа гледна точка, бих разгледал следният принцип. Дългосрочните разходи и техният ефект върху общата картина. Ако един бизнес, например, инвестира в по-евтини машини, спомагателни аксесуари и други активи, необходими за производството на даден продукт, то може да се окаже, че те амортизират по-бързо, имат по-кратък живот и се налага по-чести поправки. Това означава, че в дългосрочен план има голям шанс по-ниската първоначална инвестиция за оборудване да надмине по стойност първоначалната. В по-качественото и по-скъпо оборудване, което има по-дълъг живот, не се налага толкова чести ремонти. Разбира се, за да е сигурен един бизнес, че ще бъде по-изгодно в дългосрочен план да инвестира в по-скъпо оборудване, то той трябва внимателно да анализира нуждите си, периода, за който желая да използва дадените машини и не на последно място, дали по-скъпите машини и аксесуари са наистина по-качествени и ще доведат до по-ниски разходи в дългосрочен план. Мнението на 14 от 17 интервюирани от нас участника потвърдиха максимата «Евтиното винаги излиза скъпо». Но както във всяко правило има изключения, при нас са цели 3, които твърдят, че в някои случаи евтините решения са успешни и практични. Като резултат можем да обобщим, че предпочитанията, финансовия статус и наличието на алтернативи играят ключова роля във възприятието за връзката между цена и качество. Индивидуалните обстоятелства определят дали евтините или по-скъпите решения са по-подходящи. Благодарим за вниманието!